Здравейте хора и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Пламена, на 25 години и стартирам канал в продължение на цели 6 години. И това да го стартирам не защото съм имала хубава техника и съм се притеснявала от това. Не, напротив, на 19-20 години с скромните финанси, които може да има едно нормално средностатистическо момиче, се снабдих с професионална камера, професионален софтбокс и професионален лаптоп, който да бъде достатъчно така, как да кажа, качествен, защото аз бях преди това с една трошка, на които да обработвам тези видеа. И в момента това видео не се снима на нито едно от тези неща. Нито ще се обработва в последствие. Това видео се снима на телефона ми, който със сигурност смятам, че може да направи много хубаво видео. Просто едно време в идеята си всичко да бъде перфектно, идеално, невероятно, трябваше всичките тези неща да се купат. Но към днешна дата за мен всичко това е било оправдание, за да не започна. А след като започна, до такава степен бях оплашена от това какво ме чака, че просто отлагах и си казах, хайде не тази седмица, сега ти е натоварена седмица, работиш, изчакай да дойде събота и неделя. После като дойде събота и неделя си казвам, айде, сега не се чувстваш достатъчно комфортно, удобно, дай ще мине друг ден, другата седмица. И така мина толкова много време, докато накрая си казах, или няма да започна, или започвам сега. И така, толкова години по-късно, навръх Коледа, затова съм облечена така тематично червено, не е случайно, навръх Коледа, така да се каже, това е моето коледно чудо. Аз го стартирам, снимайки на телефона, с достатъчно голяма увереност. Посетила ме най-накрая през годините, което за мен е една немалка крачка. Със сигурност това да започна точно в този момент малко или много е повлияно от много неща, много емоционални неща, които в момента ми се случват. Дай Боже, е хубав ден да ви ги разкажа. Но важното е, че съм започнала. Какво ще се получи от тук нататъка, зависи не само от мен, надявам се да зависи от вас. Много бих се радвала на вашата подкрепа и това да ми казвате какво ви се гледа, какво не ви се гледа, какво ви интересува, какво тотално не ви интересува и не искате да го гледате към момента. Защото, така да се каже, българският YouTube вече какво ли не се е видяло. За тези 6 години, ако аз се бях активирала достатъчно, можеше да бъда доста голяма част от него. Но в момента, след като всичко сте видяли и надали ще ви изненадам с кой знае какво, много наистина бих се радвала на това да ми помогнете и да ми кажете какво ви се гледа. Като бих ви казала, че основни теми в канала могат да бъдат, сигурно няма да ви изненадам като за женски канал, могат да бъдат красота, мода, лайфстайл. Това са трите основни нишки. Сигурност, красотата и в по-точност, тъй като аз се занимавам с гримьор съм, не особено развит поради простата причина, че през годините съм се занимавала предимно лятно време покрай баловете и предимно зимно време покрай празниците. Но със сигурност има какво да се научи, дай Боже, от мен. Надявам се някоя да интересува тази невероятна очна линия, толкова остра, като бръснарско нож, че на някоя ще е интересно как ще се получи и как я правя. Покрай всичкото това, със сигурност ще има много гримуроци, но покрай гримуроците и тоновите макияж, които ще видите да се изливат върху мен, се надявам да има и много така чисто човешки теми, които бих ви говорила, бих ви споделяла с времето, защото освен баналните неща,
трябва да има и малко по-сериозни, пък и несериозни, защо пак само сериозни теми, на които да се говорим. Със сигурност ще има и доста глупости, тъй като вие сега ме виждате като едно изключително, най-вероятно да ме виждате, ме виждате в крайна сметка сигурно като едно изключително мило, така невинно, красиво, може би нежно момиченце, но не, това е дълбока заблуда. От време на време съм такъв простак и идиот, че не мисля това да не ви го показвам и да го филтрирам. Ще ми виждате в тези моменти, защото дори на всичкото отгоре смятам, че ще бъдат много, много интересни и да, но това е за по-нататък. Какво друго мога да ви кажа за себе си? Сигурно ще го оставам в друго видео. Боже, аз какво оставих за това видео? Се питам задачата. След да го стартирам, много не оставих. Какво друго мога да ви кажа? Мога да ви кажа да ме следвате. Като за тази цел трябва да ви покажа къде може би е камбанката и бутона за абониране. Само, че в моето положение, като си има предвид, че за първи път го снимам, не съм обработвала в момента и халка бърси, нямам къде са тези неща. Просто ще предположа, че може би ще са тук. Може да са тук. Все тая. Да кажем, че са тук. Да се абонирате, да натиснете камбанката, за да имате известие за следващото видео, което се надявам да бъде съвсем скоро и да ни държа изключително многолюдната си аудитория в момента. В невидение кога ще бъде то. Така че, мили хора, много се радвам на тези от вас, които в момента гледат. Радвам се, че сте останали до края. Надявам се с времето да ви стана все по-интересна. И да. Много ви благодаря отново. Виждаме се съвсем скоро. И за момента нямам друго, което да кажа. Чао!